Здравейте! В това видео ще ви покажем ремонт на стъклоповдигач за Шкода Октавия 1. Стъклоповдигач е с изпуснали жила, с счупени водачи, като всичко, което се налага по него, ще бъде подменено. Важно за Шкода Октавия е да знаете, че самия модел разполага с два вида механизми. Едните са преди 2000 година, другите са след 2000 година. Съответно се гледа фейслифта на колата, за да се знае от кой тип механизми трябва да поръчате. Частите може да ги разгледате в нашия сайт, като ще сложим линк в описанието. И след малко ще ви покажем механизма в готов вид. Включваме се отново. Механизма е рециклиран. Подменили сме жилата, подменили сме водачите, подменили сме и макарата в средата. Имаше като по-сложно действие, извършено от нас, да бъде заварена планката, която държи ъгловата рока в тази си част, тъй като едната точкова заварка беше изпуснала. Така механизма ще бъде монтиран на колата на нашите клиенти. Ако имате нужда и вашия стъклоповдигач да бъде отремонтиран, може да ни потърсите на 0898 711 636. Също така може да ви бъдем полезни и с части, които може да намерите на gparts.bg, като в описанието ще сложим линк. Това е за сега от нас. Поздрави!